Добър вечер на 7 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от днешния ден. Всички бяха победители в първото състезание по майсторско шофиране в онкологичен център Унихоспитал, което се проведе на 6 октомври в лечебното заведение. Въпреки че на почетната стълбичка се качиха 6 участници в надпреварата, всеки от близо 20-те седнали зад волана постигна успех. Финишира под заслужени аплодисменти. През септември експерти на районната инспекция по околната среда и водите в Пазарджик са извършили 95 проверки на 75 обекта на територията на областта. За констатирани административни нарушения на секторни закони са съставени 4 акта. Издадени са и 24 предписания за отстраняване на несъответствие и предприемане на мерки. Драмата «Писма от Антарктида», криминалният трилър «Жокера» и анимацията «Господин Беля» са новите филмови заглавия, които ще гледаме тази седмица на екрана на Кино Модерен театър. Оборище даде заявка за изход от игровата криза с домакинска победа 4-1 над гостуващия Марек Дупница. След много сърцата игра, малко не достигна на волейболният тим на Асарел, за да се поздрави с победата в благотворителния турнир «Игри за добрини». Нашите момчета стигнаха до първото място в много трудна група, успяха да се преборят на полуфинала, но отстъпиха с 2-1 гейма в финалния двубой, където надделя тимът на А1. Такива бяха акцентите от днешният 7 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.